И всички останали тук, които са. Само съм бизимарка да шумът свата мън сонай. 1550, 1600, 1650, 1700, 1750, 800, 850, 900, 950, 2000 лева евро от семейство на Сонай. Да е жив и здрав, такъв дядо още един да има. Така. Сега изслушайте малко под темперамента. Слушайте. Чака Сонай, когато ще се приберат заедно с зеци в България, в Левски, да обзаведе мебели, чиза, всичко, което трябва за къщата е от него. Да е жив и здрав, такива дядовци и бабовци много да има. Докато съм жива и здрава, само да не се разболеем, ги налаба в коросумби си. Винаги моите деца имат гръб зад тях. Винаги си имат гръб за тях. Това трябва да го знаят. Венци, слушай приказката ти на баба си и внимавай. Повече екстри ще даш на баба си след 5 часа. Метин тайфана мишей.
живи и здрави! Също пари от България пристигват от Насонай, майка му, пенсионерски пари! 20, 40, 60, 80, 100, 110, 120, 130, 140, 150, 160, 170, 180, 190, 200 евро също от Насонай, майка му от Никопол, въпреки че няма тука. Плюс 1000 лева е приготвила за дар. Готов е дарът от бабата. Едно изпълнение за бабата. Специално и за тяхната фамилия Никопол. На Венци приятел е генгата, познава го всеки един. 70 евро от негото семейство. И от Сезгин, който се намира в Австрия, също дава 50 евро. Също на Венци приятел. Милко на Гундито Седмо, сладкия зет, също дава 70 евро от неговото семейство. Един поздрав специален за тях. На Андриан един братовчет, който работи при него. Нейко! И той бърза да си върви, защото утре на работа. 70 евро от негото семейство, тъй като е новодошъл.